Какво става, хора? Днес е сряда, 6 юли. Колко 12 часа имам до срата да свърша. Още не съм хапнал нищо. Но това е оправдано, тъй като вчера имах малък гаф с яденето. Време ще доста голям, но както и да е, връщаме се обратно в ритъм. Малко читнах вчера определено, но това трябва да ни спира до срата за вършене. Така че, да, трябва да не се набрат неща, да взема батерия, правя тренировка, преди това може би да хапна нещо, да се гледа нещо и да. Чекай след малко. Няма ядене. Взехме батерия. Съм гладен. Спрях да поспа малко. Ябнах около 300 грама. 300 грама плишко филе, заедно с един котедж чиз. И... къде ми е телефона? Сега съм още малко школна тренировка. Исках да направя гърди и трицепс. Реално днеска ми деня за бутане. Само трябва малко да се разтъна, още 5:20. Та ще се излиза. Трябва да направя една здрава тренировка. Днеска държа въглехидратите по-ниско, защото вчера как ви казах, имаше малък гаф с някои въглехидрати, няма значение. Whatever, сета. Разсъмвам се и отивам на тренировка. Ще ви видя там. Тренировката за гърди, рамо и трицепс започнах с най-голямата мускулна група. Това са гърдите. Тогавашния ден започнах с лежанка и направих 4 серии по 6 повторения, като се стремя да пускам контролируемо самия лост, без да го удрям в гърдите и да държа леко лактите прибрани, за да ги щадя, както и рамената, след което преминах към избутване на дъмбели с наклон за натоварване на горната част на самия пекториален мускул. Направих 4 серии по 8 повторения. За всяко следващо упражнение увеличавах леко повторенията, след което преминах към събиране на кабели, което след малко ще видите. На него направих, мисля, че около 4 серии по 12 и 15 повторения, като се опитвах колко се може повече да натоварвам мускула, просто да го стягам колкото се може повече. След което преминах към бутане на избутване за трицепс надолу с въже. Него направих отново около 4-5 серии, пак високи бройки, около 10 до 12 повторения. Стремях се тогава да държа лактите фиксирани, както виждате, и за избутването на дъмбъл зад тил. Не направих много упражнения за трицепс, тъй като бях ограничен от страна на време. След което направих избутване за рамо от машина. Този път предпочетох да използвам машината, тъй като постоянно го правя с свободни тежести. Предимството на машината е, че движението не се променя, но недостатък е, че не използвам толкова
много асистиращи мускули, за да придържат тежестта. И накрая завърших с разтваряне на страни, като основни неща за това упражнение е дигането на лактата нагоре и леко извъртане на китка, така че малкият пръст да сочи тавана. Не е нужно да се прави с много килограми, според мен, просто се изпълнява правилно. Целях високи бройки над 20, просто до усещане на горене. Какво става, хора? Тук що приключих тренировка. Правих много хубава тренировка за гърди, трицепс и рамо. Сега закъснявам, трябва да стигна до Витошка по най-бързия начин и да вземе моя приятел Васко. Изпих си протеина, изядох... какви сте мотори? Както и да е, изядох барщето с кинолат и глупостите, беше много яко между другото, така че се видим след малко.